Добър вечер, следва Спорт по БТВ, аз съм Петър Бакърджиев. Балканските футболни драми избухват с нова сила, след като в Гърция оставиха стадионите празни, без публика за следващите два месеца заради изтъпление на запалянковци. Скандал и грозни сцени спряха и турското футболно първенство. Пред погледа на българския национал Мартин Минчев беше нокаутиран съдята на матча Анкара Гюджу срещу Ризе Спорт. Секунди след края на срещата, президентът на клуба домакин Фарук Коджа удари си умрук рефера и е ядосан от отсъжданията му по време на срещата. След последния съдийски сигнал срещу Ризе Спор, Коджа влезе на терена и удари с юмрук съдията Мелер. Начин да покаже недоволството си от изравнителния гол в 97-та минута за 1-1. Всичко това се случи пред шокираните погледи на играчите, сред които бе и родният национал Мартин Минчев. Това нападение е срамна вечер за турския футбол. Футболните мачове не са война, няма смърт в края. Анкара Гюджу и ръководството му ще бъдат наказани най-строго. Миналата година същият президент получи наградата на Лигата за ферплей, а с нощи поведението му бе подкрепено от феновете на отбора, които го аплодираха. Съдията получи удари и от други хора, докато беше паднал на земята, а по-късно Мелер беше хоспитализиран. Натъжени сме от инцидента, който стана в понеделник вечер. Извиняваме се на турската футболна публика и на цялата спортна общност за случилото се. Издадена е заповед за задържането на Коджа. Клубовете осъдиха остро грозните сцени, а турските рефери призоваха да не се ръководят мачове след нападението срещу Мелер. Спорта е несъвместим с насилието. Никога няма да позволим насилието да има място в турския спорт. Скандалната ситуация в Турция идва само ден, след като в Гърция решиха, че два месеца ще играят мачовете си без публика. Баскетбол в емисията, Александър Вазенков и Сакраменто с нова победа и нов рекорд в NBA. Кингс победиха Бруклин Нетс с 131-118 точки, а Вазенков завърши с само една успешна стрелба за близо 11 игрови минути. Кралете обаче отбелязаха рекордната в клубната си история 25 тройки. Везенков не направи сред най-впечатляващите си мачове и след 10 минути на терена завърши с 2 точки и една успешна стрелба от 4 опита. Записа 5 борби и 1 чадър, като имаше добри изяви в защита. Българина така и не успя да порази целта от тройката, за разлика от съотборниците си, които бяха точни цели 25 пъти. Това е рекорд в историята на Сакраменто. Сегашното постижение беше 23 тройки, постигнати срещу Орландо през януари. Дяран Фокс беше най-полезен за Сакраменто с 29 точки. Утре сутринта Зенков и компания гостуват на Клипърс. Три дни до боксовата гала с участието на братя Пулеви, Кобрат и Тервел се насочват от Лас Вегас към Лос Анджелис, където в петък, 15 декември, рано сутринта ще излядат на ринга в Коста Меса. Боксовата гала пряко по BTV, а Димитър Тасев и Петър Стоев проследиха поредния тренировъчен ден на боксерите. Детайлите можете да видите в поредният дигитален епизод в ръкавиците на Пулеви на нашия сайт btvsport.bg. Покажи ли твоя назъбник, който пише Кобра? Тук ли? Не, неговия не е тук. Това е моя. Да. Това беше моя. Той е уникален за всеки човек. Да, да, никой не може да го лапне, защото когато лапнеш и да чуш назъбник, буквално се догажда, не може да стои в устата. Това е на Кобрат. Да. Резервната. Резервната. За всеки един матч. Световна титла за европейска, за титла. За каквато и да е титла, си иска да имаш два назъбника. Един резервен. Този е с българския триплагер. Ако единия ти го ударят и ти избият зъбите и ти пръкне ченето в... Ако ти пръкне не, сериозно не ченето, ако ти пръкне гумата в публиката, трябва да имаш втора. Може да има основание мача. И естествено с символите, които са ни в кръвта. Тази вечер пък е специалното ни студио, посветено на битките на братя Пулеви, веднага след късната емисия с начало 23 часа и 30 минути. А специален гост ще бъде най-младият български олимпийски шампион Петър Лесов. И какъв по-добър начин да влезете в ръкавиците им, от това да ги поставите на собствените си ръце с помощта на BTV Sport, това е напълно възможно. До петък можете да се включите в giveaway играта ни в Instagram, където да спечелите чифбоксови ръкавици, които ще бъдат подписани от Кобрат и Тервел Пулеви. Как разберете на нашия сайт и в Instagram профила на BTV. Сега следва продължението на BTV новините. Желая ви приятна вечер!